пичове, аз съм Zero, както ме знаете от моят нов канал. Може да сте видели стария, да сте го последвали. За тези, които не знаят, имам и нов. Още ако знаете кой съм аз. Линк за моят канал ще има долу в описанието. Аз съм Pitbull Extreme. Нов съм в YouTube и в геймърството. Играя от много години и ще започна да снимам клипове. Тук съм за да го представя и да му помогна, да му дам някои съвети и за да направим неговия клип. Така, заедно да го направим. Избрали сме една игра, която сме качвали в моят канал, така си мисля, или не сме, не знам, но сме избрали Football Legends 2016. Линк за тази игра ще има долу в описанието. И да, нека да започваме, ще играем рандом матч. Да видим сега. Аз съм ето, аз съм Леото. Той ще е, да видим сега кой ще си избере. Той ще е Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид, да, аз ги забравих. Аз съм Барселона. Малко бъгва докато снима, но и при мен е така. Какво става? Не мога да пипна топката. О, не, Марко, прави, бе! Айде, бе, Торес. Това Торес ли е, бе? О, Меси, какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Айде, да, Ох, драгна Меси. Това да е Роналдо. Това да е Неймар. Айде, Меси! Ой! Ама, чакай, си забравих копчетата. Ето, забравих. Шака ръката. Шака ръка, я шпита шака. О, пасторка. О, Меси! Мали, сега ще има втори гол, усещам. Ето ги втори. Гледай да ми си вкараш авто. Няма как. Има. Направи някои рикошети, това е. Меси! Айде, изравняваме резултата сега. Кога ще го изравниш, бе? Сега ще го изравним, бе. Ще изравниш. Добре? Ти кой беше, бе? Габи. Ох, мале, добре, че беше Неймар. Чак се оплаших, човече. Оле. Нема, брат. Пасеш. Добре. Аз. Дори не можах да дам. Браво, Меси! Фак! О, мадфак! Мама му! Капай, Меси! Ех, това с Меси, това беше случайен гол. Шут! Коста! Ара, бе, Питбул, говори малко ти, бе. Не ми се говори, човек. Това е твоя клип, аз говоря. Все едно е мой. Искаш ли да го качим в моя канал? Не. Шакара! Браво, най-сетне го каза. Ойде, мама! Удар на Меси! Месаря. Само не е на земята, че ще използваш Знам какво ще направиш. Ще използваш златен шут. Не, златен ми огни, но макаре. Не на земята. Шут. Подай. Подай, бе! Торес! Подай. Айде, какво бе? Вижте, Меси как затона на вратата. Омага! Бъдна. Ето, прави се. Бомба! Майка ти! Яжо е! 5-1 е. Те остава ли малко да вкараш? Не. Ще ми честно. Па ме кара. О,
си какво прави? Ма това Фернандо Торес не може да играе. Не мога всичко да правя сам. Пази Неймар. Yes. Това Неймар заспа. Той Неймар заспа. Тотално! Айде! Браво е Торес! Мила моме. Ето го гол! Нема гол. Я! И гол! Не мога откъде, човек! Не мога откъде! Как ще казвате това? Това не е често бе, човек. Това не е маза. Е там горе. Нападина! Ое. Абе, какви сте О, дай я доле. Нема ти да. Дай я доле. Ой, мадафака. Ой, мадам. Така на майка ти шака. Нема. Доле, братата! Няма го. Разбих се. Това ме разби. Съкрушен се. Мама ти шейба. Не бе, брат. Бием ги бе. Какво направя? Езе! Битага, не се сръжи се? Не. На първото ти видео направо ме настрах. Кари. Да видим. Ако натисне така. Ти май мога да се отмоя. Айде. Не, така не съмнявам се. Абе, пускай бе. Изчакай да си избера отбор. Избери ни отбор. Нека да си направим един торнамент. Нью торнамент. Ще сме с тея. Няма. Не знам. Избирай. Айде, остати. Аре, аз съм Роналдо. Ти си Грозни Модрич. Така. Пускаме. Нека започне матчета. What the fuck, не може да отида тук. What the fuck, с кои копчета се играеше? Човек, запомнил съм само от едната страна копчета. В и Б. Мамо, айде. Ти тук ли си, бе? Ето ме, бе. Ето. Скочи. Аз. Модрич! Майка ти деда. Опа! Роналдо! Чакай, ние играем срещу Ювентус. Аз чак сега видях. Роналдо! Аз седа на вратата. Нема ти дам. Страшен съм Петър Чех. Да пазя. Може после да се сберем Петър Чех. Да. Няма. Един. Модрич по цяла. Майки ти газове, Роналдо, какво правеше? Айде, бе, Модрич е грозен си, да. Айде, дай. Това стрели, бе. Не е спрел, бе. Абе, не е спрел, бе. Коста! Абе, сега спря играта. Миже не карат. Не, чакай. Какво правиш, човек? 8 минути. Добре, хора, надявам се да ви е харесал клипът. Не, абонирайте се за каналът ми. Моля. Добре, аре, довърши си ти край, аре. Няма. Давай, довърши. Аре, нали, твой клип. Аре, довършвай, докато не има. Абе, какво като е мой клип? Това беше от нас, от Pitbull Extreme и Zero.